Тя не познаваше родителите си. Отгледаха я в дом за изоставени деца. Проговори много рано и първата й дума беше «искам». А първото изречение «искам край». Имаше нещо във война, което плашеше всички, които идваха да я осиновят. Усмихваше се само скришно, когато не я гледа. А когато някой се приближаваше и се опитваше да я прегърне, тя го посочваше и казваше «Искам край». Вземаха децата покрай нея едно по едно, но нея никой не я искаше. Идваха нови деца. Те се опитваха да се сприятелят с нея. Подаряваха играчките си. Понякога и поднасяха цветя, набрани от задния двор. Война презираше всичко това. Нещо зловещо растеше в нея. И страхът, породен от това, се натрупваше във всички наоколо. Война продължаваше да сочи с пръст и всичко, което посочваше, или изсъхваше, или изгниваше. Хората започнаха да се боят, че някой ден и тях ще посочи. Затова увиха ръцете й с бял плат и я затвориха в отделна стая. Но един ден война изчезна. Тя не бе взела нищо от скромните неща, които притежаваше. Една единствена кукула, малка бяла мишка с червена рокличка. Изсъхнал цветен, шепа потъмнели монети, изробени от пръста, и купчин бял плат. Макар и да имаха някаква привързаност към нея, всички в дома изпитаха дълбоко облегчение. Защото те нямаха и най-малката представа за това, което предстоеше. Започна не след дълго. Градове се рушаха. Села биваха изпепелени. Полята чернееха. Дърветата се пречупваха, увити в пламъци. Реките пресъхваха. Мъртви риби се стеляха по бреговете на езерата. Птиците изчезваха. Гробовна тишина надвисна насред разрухата. Горчивина заседна в гърлата на малкото оцелели. Всички те казваха едно и също. Едно момиченце дойде при нас. После ни посочваше с пръст и казваше «Искам край». И края идваше безотказно. Единственото, което оставаше след момичето, бяха овъглените изстъпки в калта. И това нямаше край, нямаше край, нямаше край. Дракони и демони се пробуждаха. Дълбоки пропасти се появяваха под краката на живите. Черно небе се стеляше над телата на мъртвите. След война не оставаше нищо. Изведнъж тя спря. Война нямаше на къде повече да продължи. Всичко бе мъртво. Тя се разплака и през сълзи промълви: къде си, мили мой, къде си? Края бе дошъл. И тогава, в последния миг, черното небе се разтвори. Слънцето, скрито от години, освети малка зелена поляна. Вятър раздвижи стръкчетата на тревата, по която някой или нещо приближаваше.
и война го усети. Изтри сълзите си и погледна нататък. Последните останали вейки се разтвориха и оттам се появи момък с яйна усмивка. Протегна ръка към нея, тя протегна своята. Двамата затвориха в унес очи. Война намери своя мир.